Да, Славия победи. Златомир Загорчич, вярвам, е доволен от поредния двубой без поражение, от още една победа. Окото е добре, виждам. Не, добре, наясно, мината това вече нещо, няма да си говорим повече по този въпрос. Да, доволен съм от победата, ядосван заради гола, който ни вкараха, нали, последните минути. Просто не смеем и тия неща да си позволяваме, да си отпускаме от определени моменти и трябваше днеска по-рано да си решим матча. Имахте възможности за това, като че ли до гола на Витоша Бистрица контролирахте изцяло случващото се на терена? Абсолютно, абсолютно. Много, мисля, някъде към 4-5 много хубави атаки направихме и липсваше последния пас. Али от това нещо, което са направили в тия минути, съм доволен. Нали? Просто искам по този начин да играем всичките матчове с самочувствие, с желание. И днес, като казвам, малко ме така, малко само ядосваше гола, който получихме накрая. Галина Нов се намира в страхотна форма. Сигурен съм, че сте доволен от това на фона и на това, което ви предстои. Да, окей, разбира се, али мислим целият колектив да се играе добре, залагат се, станахме колектива, което е най-важно в момента и колектива винаги избута един човек, който, нали, е пред тях с опит, който има Галин, успева да си вкара головете, който е много нужен на отбора и го прави много добре. Изчистихте ли непостоянството в играта на Славия? Вече в шести пореден двубой не познавате поражението, постигнахте още една победа. Това е, между другото, най-дългата ви серия от началото на сезона, от поредни мачове без загуба. А пък до сега все говорим колко непостоянен отбор е Славия. Ето го постоянството като че ли? А не, съм съгласен. Нали, паднахме за купата срещу Ботев. Говорим за първенство? За първенството, окей. Не, иска ми се още много повече да си верват в себе си и това, което го правим на тренировките. На тренировките, нали, всичките тия неща, които видяхме с тия комбинации, с едно докосване, две докосване, го правят, не знам думата точно, което е много хубаво, много добре. И кога почна да го правят постоянно това на терена, мислим, тогава ще съм доволен. И понеже сам казахте за купата, да, загубихте онази среща, обаче може и само едно попадение да ви е достатъчно в реванша, за да спечелите. Как ще изглежда за Славия в реванша и ще дадете ли почивка на някой от футболистите си в двубоя срещу Черно море? Защото първо или второ място в тази група като цяло няма особено значение, защото не знаете в другата група какво ще стане. Може да си даме, ще си прецениме утре, нали, след тренировката, ще видим състоянието на футболистите. Имаме си, мислим, двама наказани с петия жълтия картон, Чунчуков и Стефан Велков. Нема да играят, възможно е още некой. А ще се гледаме, нали, просто ми се иска с тия победи, трупаме си самочувствие и ще се опитваме и срещу Черно море да излизаме за победа. Колко важно ще бъде това самочувствие за да успеете да завършите започнатото в Пловдив? Па много е важно, щом си побеждаваш, верваш си в себе си, всичко, което работиш през седмица, си казваш на себе си, нали, всичко това, което съм го правил и си заслужих да си побеждавам и го правиш още по-здраво. Днес прочетох една информация, за това и ви питам. Все още не са започнали преговори за нов договор за вас. Договорът ви настоящият изтича през лятото. Предполагам, няма някакъв проблем и вие искате да останете в Славия, а пък като гледам и момчетата искате да останете в Славия. Договор е най-малък проблем. И кога идвах тук, се разбрах много бързо с президента, така да просто не мислим по този въпрос и мислим да няма, да има проблеми. А вие искате да останете в Славия, нали? Еми, разбира се, нали, с този колектив, който сега в момента имаме и разполагаме с тия футболистите, разбира се. Пожелавам ви да останете и да завършите работата си, господин Загорчич. Златомир Загорчич, след шести пореден двубой, в който Славия за първенство, както каза и той, не познава вкуса на поражението.